Мряна я ти казвам, аз се виждам отгоре. Тя се държи тъй. Рано доседа и учи голяма Мряна хубава. Браво. Дигай. Чакай. Какво направи, бе? Чакай, как се отлече? Абе. Чакай, че изтръпнах. Аз ти казах двойка или двойка и малко. Такива са мрените. Ти с телескопа не мога да излезеш. С болонезата. Трябва да снимаме и майстора. Кажи две думи, майстора, как е фана? На фидерче. На царечка. На царец. И калфата. Царец, аз друго нямам. Благодаря.